Здравейте! Много се коментира посещението на китайската съветничка Шън Ицин в България и нейните срещи с президента и с премиера. И чета анализатори, които твърдят, че това било основата на нов път между двете страни, основан на инвестиции и на прагматизъм. И понеже и Илияна Йотова и Румен Радев говорят на така наречения дипломатичен език, искам да преведа на нормален български какво означава това. Значи и двамата при срещите с китайката говорят за... Сега ще го цитирам. България и Китай могат да бъдат пример за успешно партньорство във време на глобална несигурност и динамични геополитически промени, е казал Радев. И хората казват, ето, значи ние сега ще сме с Китай. Нищо такова. Значи, нека да погледнем как е конструирал изречението премиера. България и Китай могат да бъдат пример за успешно партньорство, което означава само едно. В момента те не са добър пример за успешно партньорство. България и Китай в момента нямат партньорство. Нито имаме инфраструктурни проекти заедно, нито имаме обща визия политическа, нито имаме нещо общо, на което да стъпим и оттам да надграждаме. Значи могат да бъдат, но могат и да не бъдат. Това иска да каже Радев. И хората вземат само позитивното, вземат само първата част от конструкцията на това изречение и си мислят, че ще се случи нещо. Няма да се случи нещо. Няма, поне докато така се говори, докато няма нищо конкретно. А, Б, С, няма да се случат нещата. Защото китайците могат да помагат много и пак се говори за китайски инвестиции. За какво друго да се говори? Естествено, когато имаме една много добре развита икономика и една неразвита икономика, единственото нещо, за което може да се говори, са инвестиции от по-богатата държава към по-бедната. Само че, за разлика от Турция и от Сърбия, там нещата са поставени на черно-бели основи. Имаш документите за един проект, китайците казват, ние можем да дадем толкова пари срещу това и това. В България това го няма. И точно защото го няма, не говорим нито за приватизацията на БДЖ, нито за построяване на нови магистрали, нито за летища, нито за язовири. Ама няма нищо конкретно. Така че тия приказки чисто дипломатически някакси това са за баламите. Ако чисто прагматично погледнем, нищо ползотворно няма да излезе, ако не се променят нещата. Как ще се променят нещата? С политици няма да стане. Трябва да стане с конкретни бизнесмени, с икономисти, финансисти, юристи, само че дали ще се случи, не съм голям оптимист. Така, уикенда започва. Желая приятни събота-неделя на всички.